Și bădă să pomenam tinii početini imena de veriniță, revoluționii tinții, подготвили и осъществили съединението на Северна и Южна България. Знаете, че по наша инициатива тук, в двора на нашия катедрален храм, Света Богородица, поставихме преди две години скромен паметник на един от най-заслужилите българи и съработници за съединението Гаврил Кръстевич. Ще ви припомня накратко неговия жизнен път. Роден в Котел, той получава шанса да учи в Константинопол, а после да завърши право в Париж. След завръщането си той започва кариера на един скромен, тих, дори сив служител в администрацията на Османската империя. С труда, амбицията и таланта си той от съдия стига до член на Върховния съд, а после и на Висшия съдебен съвет на империята и е автор на Османският търговски закон. Най-доверен съветник на султани и на вселенски патриарси. Като такъв, Гаврил Кръстевич е най-идеен ключов участник в движението за възстановяване на независимата българска църква от първия ден на това движение. Той лично е написал проекта на Пермана, с който е прогласен на българската екзархия. Като участник в първия църковно-народен събор, той е и автор на екзархийският устав, с който се възстановява самостойната църква на православните българи. Казах го и подчертавам още веднъж. Границите на това, което наричаме Санстефанска България, са описани в Пермана за екзархията от 1870 година. И това са границите на българската екзархия, на диоцеза, в който живеят българи, православни християни. Тези граници са потвърдени още веднъж на Цариградската посланическа конференция през 1876 година и после още веднъж в предварителният мирен договор от 1878 година. Границите на Санстефанска България са начертани не от някой друг, а от Гаврил Кръстевич и са утвърдени и скрепени с подписа на държавния глава на Османската империя. За да го обясня със съвременни термини, Гаврил Кръстевич не е чакал някой отвън да каже кое е добро за българите. Той е този, който е казвал на великите сили кое е добро за българите и не просто им го казвал, а направо го е правил. Попаднал в центъра на властта, той се е раздал за народа си без нито за миг да се замисли дали по този начин не рискува заплатата си в лири или под нещо му казано добрата си заплата в евро. Не се е старал да се хареса на власт имащите. Обратно, той е бил харесван и уважаван от тях именно, защото е бил достоен българин и достоен човек. Не знам дали някой българин е постигнал повече. Този човек е използвал всички шансове, които е имал, за да помага на своя български народ, когато безкрайно е обичал. Не е негова вина, че идеалът не се е осъществил. Но за сметка на това, после като генерал-губернатор на Източна Румелия, той е направил необходимото част от този идеал все пак да се случи. И забележете, че в целия му жизнен път работата за църквата, за Бога, предхожда неговите политически и обществени деятелности. Който обича Бога, обича и своя народ и е готов да пожертва всичко за него. Първо Бог, после всичко останало. Ако делото е право, Бог ще го подкрепи. И непрекъснат, денонощен труд, без отстъпление, без умора, без униние. Първо църква, после държава и накрая съединение. Завършвам с това, с което почнах. Не ни трябват
претенденти за месии и лжепророци. Не търсете месии измежду живите. Месията е Господ Исус Христос. И Той ще дойде при Неговото второ пришествие, когато най-неочакваме и ще попита всички ни, какви сте ги вършили. Никой не трябва да изпада в униние, а да работи на мястото, на което Бог е поставил. Тихо, скромно, на Бог суровото, без отставление, без умора и без никакво униние пред трудностите, като Гавриил Кръстевич. Трябват ни хора като Него. Хора, които първо вярват в Бога и понеже вярват в Бога, обичат народа и милеят за Него. Сигурен съм, че такива хора има във всяка обществена група. И съм сигурен, че благодарение на тях разкъсаната национална тъка много скоро отново ще бъде съшита и ние ще можем да празнуваме съединението с чисто сърце. Като един народ. Народ, който вярва в Бога. Оставаме се не на чужди, а на собствените си сили и в който народ ние неговите членове се обичаме. Зачитаме се и си помагаме един на други, както подобава между сънародници, братя и сестри. Когато възродим у нас и особено у децата ни вярата в Бога и когато си повярваме, че сме добри и можем да бъдем още по-добри, тогава Бог ще благослови делата ни и със сигурност ще пази България. Амин.